винаги съм искала да стана художник. Ама от най-ранните детски спомени са ми свързани с това как рисувам, как искам като порасна, като стана голяма да стана художник. И всичко така беше някъде до към 13-14 години. Там вече имаше разни сътресения, кандидатстване, неприемане. И аз много тежко го изживях и се насочих към правото, тъй като и училището винаги ми е вървяло. И всъщност чак вече на 20 и няколко години имах една много интересна среща с журналист, който на 50 години започва да рисува. И ние отидохме при него да си купим всъщност картини с майка ми и баща ми. И се случи така, че почнахме да си приказваме, той ми подари картина и ми каза: момиче, ти тепърва ще правиш изложби. И това беше нелепо. Аз бях на 21-2 години, занимавах се с право, въобще не бях хващала четка 10 години или много така епизодично, веднъж годишно. И въобще беше много голям абсурд. На следващия ден си купих детски боички, от които естествено нищо не можах да нарисувам, а майка ми се върна с професионални акварели, само ако искам и само за удоволствие. Нали, да не се чувствам притисната, и аз почнах така да рисувам отново. И всъщност на 22, когато започнах да рисувам, аз почнах да рисувам на съвсем различно ниво. В смисъл, все едно аз до този момент само с това се бях занимавала, а не бях спряла за 10 години. И всъщност това започнах за удоволствие. Аз въобще не си мислех, че е възможно човек да стане толкова добър, че да може да прави изложби, ако не е учил, ако не е ходил по нужните гимназии, академии и така нататък. И си рисувах за удоволствие. Мъжът ми казваше: нещо си много нервна, ходи да си порисуваш. Рисувайки, ама изцяло за удоволствие, без никакви амбиции за нещо повече, се започна в даден момент: айде една картина в галерия, почнала си да рисуваш добре, защо не занесеш картина. Картината се продаде. После госпожата на дъщеря ми по-английски ми каза: ама вие много добра сте станали, искате ли изложба в Братислава да направите? Всичко беше много така от никъде. Просто все едно една пътечка пред мен, в мига, в който тръгнах да се занимавам с рисуване, пред мен все едно се проточи един път и някой замиташе всички препятствия. И направих изложба в Братислава и аз продадох половината картини. Вече тук ми порасна самочувствието. Також започнах да си правя изложби в България, в София, в провинцията. Но това си вървеше абсолютно паралелно на останалите ми занимания и мислех си, че така ще си бъде винаги. Докато създадох всъщност страницата си във Фейсбук, която беше някакъв взрив. Това никой не го очакваше, толкова много хора, толкова много лайкове. Започнах да продавам картини и всъщност в даден момент реших правото да мина на заден план, а рисуването на преден. Много важен момент в творческия път беше решението да остава правото окончателно, защото аз в даден момент имаше една фаза, в която аз бях основно адвокат и по-малко художник. В даден момент започнах да рисувам много повече и съответно това започна да отнема много повече енергия, мисли и съответно другата ми работа започна да страда. И беше важен момент да реша рисуването да стане приоритетно, а правото второстепенно. И много важен момент, когато окончателно реших въобще да спра да се занимавам с право и да остана изцяло и единствено на рисуването. Това беше един изключително щастлив момент в моя живот, защото когато човек се е занимавал с администрация, подавал си документи, те те гледат лошо, обръщат ти. В дадени моменти сънувах кошмари, в които аз обикалям по гишетата с едни документи, а срещу мене стоят едни лоши хора, които казват: няма да ти вземаме документите. И в един прекрасен миг единственото, което аз трябва да правя, е да рисувам. Ма само да рисувам, нищо друго. Просто от мен се иска сутрин да стана, да си създам настроение, да си постана в собствената реалност и да взема да рисувам. Какво повече би могъл да иска човек от живота? Аз поначало, след като завърших право, установих, че не ставам за
адвокат, защото съм много чувствителна. Не обичам спора, не обичам конфликта заради самия конфликт и въобще се оказа, че като душевност аз нямах нужните нагласи. И аз реално се занимавах с документи, аз не влизах в зала, не бях адвокат, който се занимава с дела. Занимавах се с документи, македонски граждани, оправях документите да получат българско гражданство и по този начин ми оставаше много време и за рисуване. Първо, правото ми даде една много голяма дисциплина и организираност, която изключително много ми помага и в рисуването. Правото ми даде спокойствие, защото сигурно е много трудно ти да трябва да рисуваш и да мислиш за това, че ти трябва да продадеш картини, защото трябва и да живееш. Реално аз тия неща въобще не съм ги мислила. Правото ми даде едно безкрайно спокойствие и хармония, която ми даде възможност да мога да почна да рисувам и да се развия като художник, да имам възможността да израсна като художник и то без да се влияе от това кой какво иска да нарисувам или как трябва да рисувам, за да се харесам на този или онзи. То никога не е имал опция за каквото и да е друго. Винаги акварела, без да се занимавам с него, той ми се е получавал. За мен винаги магията на акварела е било това, че тръгваш да рисуваш нещо и особено в началните фази ти нямаш никаква идея какво ще финализираш накрая, тъй като водата е много определящ фактор. И колкото повече рисуваш, ти се научаваш да овладяваш водата. И вече към момента, горе-долу, имам някаква представа, като тръгна нещо да рисувам, какво ще се получи. Но в началото си беше пълно с изненади. Самия процес на рисуване с акварел и много вода е много магичен. И в акварела няма поправки. Ако сбъркаш, просто изхвърляш картината. Аз нямам ръка на график. Графиката изисква много точна ръка. Аз съм силна в цвета, в колорита, в неопределеното, а не толкова в точния рисунък. Маслото никога не ме е влечало. Никога в живота си не съм рисувала нито с масло, нито с акрил. Предполагам, че начина ми на изразяване с акварел е допаднал на много хора, но просто беше много спонтанна, много емоционална реакцията на публиката. И в момента съм изключително подкрепяна в интернет. Аз съм със страница, която е над 160 000 човека. Като кача картина, получавам по 1000-2000 лайка. И съм безкрайно благодарна на тази подкрепа, защото когато нямаш настроение, нямаш вдъхновение, като прочетеш 2-3 мили думи, като видиш как хората реагират на това, което правиш, и то става много мотивиращо да седнеш да рисуваш отново. Моя най-голям късмет, аз винаги това съм си мислила, е това, че всъщност аз започнах да продавам това, което обичам да рисувам. Аз рисувам само неща, които харесвам. За мен е удоволствие да рисувам природата, пейзажите. Аз започнах да рисувам с идеята, че точно това усещане, вау, което се получава като се качиш на един висок връх, когато си сред природата, това замиране вътрешно, което се получава, аз исках хората, като погледнат моите пейзажи и да получат това усещане, което всъщност мен ме вдъхновява да седна да нарисувам тази картина. Когато рисуваш това, което харесваш, това, което обичаш, то е приятно, то е забавление. И всъщност хубавото е, че и хората харесват това, което аз рисувам. Аз не рисувам нещо, за да се харесам на някой. Аз съм си просто това, което рисувам. И те ме приемат такава, каквато съм. И именно това приемане е безкрайно приятно. Като хода на изложения си славам табелка, че съм ужасен физиономист и това, че не разпознавам хора, които съм виждала по 5-6 пъти, с които сме говорили по 5-6 часа. Аз нямам абсолютно никаква памет визуална. За да нарисуваш един портрет, ти трябва да можеш да хванеш характерното в лицето, да запомниш това лице и да го пресъздадеш, нали, интерпретирано вече през твоята гледна точка. Така че с портрети никога не съм се занимавала. Основно рисувам пейзажи, цветя. Най-голямото предизвикателство в акварела е водата. Ако успея да овладея водата, става нещо много красиво, много ефирно. Много пъти, когато водата като съавтор наделен на тебе, също стават много магични работи, които за съжаление не можеш да повториш. Но
Най-голямото удоволствие при работа с акварела е именно богатството на цвета, колорита, интензитета на боите, овладяването на боя и вода. И всеки път е различно. Може един и същи сюжет да се нарисува 5 пъти и 5 пъти ще се получи различна картина с различни нюанси и най-вече различно настроение. Той поначало акварела е по-скоро, поне моят начин на рисуване е емоционален и той поражда една емоционална реакция. Той не се възприема толкова интелектуално, не е толкова да осмислиш какво е казал автора. То е ясно какво е казал автора, но по-скоро е настроенията и емоциите, които се провокират в зрителя. Определено не мисля, че чуждестранната публика има по-добро отношение. Напротив, българина има абсолютно необходимата душевност и възприятия към изкуството. Нещата тук по-скоро идват финансово, дали може да си позволи или не може да закупи дадена картина, но аз дори си мисля, че в условията, в които живееме, се развива една доста по-сензитивна душевност, която много е в състояние да възприеме красивото, духовното и прекрасното. Докато в едно много по-уредено общество някакси всичко се приема за даденост, притъпява се сетивността. Моята публика е предимно българска публика и аз ги виждам хората как реагират, като участвам по изложения, по изложби. Има хора, които подаръка им се състои в това да ги докарат от провинцията да видят картините на живо. Това са хора, които не могат да си позволят да купят, но искат да видят, искат да контактуват с художника, с нарисуването на живо, което е безкрайно мило и категорично мисля, че душевността, която има българина, му помага до голяма степен да усети изкуството и красивото. Аз поначало не деля хората, които харесват картините, на стойностни и нестойности, на разбирачи и неразбирачи. Една картина или се харесва на даден човек, или не се харесва. Или поражда дадени емоции в него, или не. Много е интересно как, когато се качи дадена картина в интернет пространството, много хора, които не биха определили себе си като познавачи, просто като хора, които харесват да гледат изкуство, без да знаят защо, когато нещо е наистина красиво и стойностно, те го лайкват, те го харесват. Те не знаят защо, но тази картина въздейства върху тях. За мен контакта с публиката е важен и аз затова хода на такива изложения, в които да имам пряка връзка с хората и да мога да си общувам с всеки един човек лично, персонално, защото е съвсем различен прекия контакт. Много е приятно в интернет, но за мен е важен и личния контакт с хората. Приятно ми е, като почна да си говоря с тях и те обяснат как им въздействам, какво им въздейства. И по друг начин усещаш нещата, но не е необходимо тези хора да разбират от изкуство, за да го възприемат. В рамките на последната година се случиха две много приятни събития. Едното беше, че бях включена в един нюйоркски проект "Акварелисти от цял свят". Това е една книжка с акварелисти от абсолютно цял свят, подбрани естествено на субективен принцип от издателите, но подбирани добри автори. И е много приятно да бъдеш включен в такъв проект, нали, за акварелисти, тъй като по цял свят има изключително много добри акварелисти в най-различни техники на акварела и е много приятно общуването с тия хора.
А другото, което това е буквално преди дни приключи един интернет конкурс, който беше под шапката на International Watercolor Society. Това е една организация, всички международни големи биеналета, които върват по цял свят акварелни, в по-голямата си част са под шапката на тази организация. Беше направено под нейната шапка един международен конкурс, който се организираше от Пакистан, но всъщност беше за цял свят и участваха изключително много автори от цял свят, като имаше награди на комисията и награди на публиката за най-много лайкове. И в наградите за най-много лайкове всъщност аз се класирах на второ място. Много е приятно. То не може с думи да се изрази, но е безкрайно приятно. Аз на практика съм си се обучавала изцяло през клипчета, книги. Това е начинът да израснеш. Ти не можеш да откриваш топлата вода. То си има конкретни техники, които дадени хора вече са ги открили. И благодарение на интернет в YouTube се качват мастер-класове на художници от цял свят. Можеш да гледаш много автори, които харесваш как рисуват на живо. Възможно е да се бъдат поръчвани книги. Въобще в днешно време човек не е необходимо да учи в едно или друго училище, за да може да се развие. Дори напротив, според мен, влизайки в каноните на едно образование, ти малко или много се стараеш да се харесаш на преподавателите. Всеки един млад творец има едно много чувствително его, което иска ти се да те похваля, да те потумат под рамото, да ти кажа, че си добър. И всъщност ти почваш да бягаш от себе си, за да се харесаш на човек, който те обучава. Докато като минеш изцяло на системата на самообучение, единственият, пред който ти се отчиташ, най-грубо казано, си ти самия. И то се вижда в мига, в който на мен лично това ми се е случвало. Страшно много харесвам даден автор и неговата техника. Тръгвам да рисувам по този начин, но бягам от себе си. Това не е близко до мене. И съответно от моите картини не се получава нищо. А в същото време, като стоиш близо до себе си, като успяваш да усещаш собствения си изказ, собствения си начин на изразяване и картините стават много по-искрени и много по-истински. Не бих казала, че има евтини художествени материали. Просто без да имаш никакво обучение, ти си в състояние да вземеш четката, да вземеш бурканче с вода и боички и да почнеш да рисуваш. То е достъпно, но всъщност акварела е техника. Те казват, че това е най-сложната техника от гледна точка на това, че акварела или го умееш, или не го умееш. То със всичко е така, но при акварела е много силно изразено. Ако акварела не ти се получава отвътре, няма как да го научиш отвънка. И с другите материали е сигурно така, но при акварела, ако не ти става, много не ти става. Те професионалните акварели не са хич ефтини. Напротив, то си има някакъв диапазон на различните видове акварели, но при мен абсолютно всичко се трансформира в картини. Без значение дали е добро или лошо настроение, то става в една картина, която в мига, в който аз почна да рисувам и да съм била с лошо настроение, настроението в последствие става добро. И едно време ми беше проблем, като почна да рисувам, да задържа едно и също настроение за цялата картина. И е интересно как като започна това беше преди 5-6 години, тръгвам да рисувам, променя ми се настроението, аз тръгвам да променям картината. И в такъв случай мъжът ми идваше при мен и казваше: добре, спри да рисуваш това, вземи нов лист и почни от начало. В крайна сметка ще стане едно голямо нищо, нали? Почни наново. Докато в момента, като тръгна да рисувам нещо, аз знам какво рисувам и поначало, за да направиш един наистина добър акварел, това умение вече то се придобива в годините, трябва картината да ти е изцяло в главата преди да си започнал. Реално преди да си хванал четката, ти трябва в главата да си нарисувал това, което искаш да нарисуваш. С всичките пластове, защото ако ти пропуснеш нещо на най-начална фаза или на междинна фаза, ти не можеш да се върнеш към него. Просто
изхвърляш картината. И затова акварела е много странна спонтанност, комбинация от спонтанност и концентрация. Изисква се изключително силна концентрация, а в същото време и силна емоция. Една картина с акварел, рисувана ала прима, и дори да се смесат повече техники, тя приключва за 1-2 часа. Но преди това цялата картина трябва да е в главата на човека. Имам си по-любими, не толкова любими картини. Аз рисувам всеки ден. Не може да се помни. По-точно то е относително. Те не са ми в главата всичките непрекъснато. Ако видя тази дадена картина, аз ще се сета кога съм я рисувала, при какви условия съм я рисувала. Тези неща ги помня. Те картините в повечето случаи отиват при много симпатични и много хубави хора. Картините са много позитивни, емоционални. Те не биха въздействали на друг тип хора. Самата мисъл, аз сега ще рисувам, вече ме прави изключително щастлива и доволна. И вече от тук насетне то е един цялостен процес. За мен аз рисувам предимно сутрин, ако нещо много не ми се наложило нещо друго да правя, аз рисувам винаги сутрин. Това ми е като стана сутрин, изпивам си кафето, почвам да си мисля какво ще рисувам и още от самата мисъл в какви цветове искам да рисувам, какъв сюжет, каква емоция искам да изразя, то е един безкрайен процес, той е като медитация. И вече от тук насетне то тръгва. И ти потъваш в една много собствена, много красива реалност, в която има цветове, емоции, музика, чувства. И няма по-любим или не е по-любим, няма начало, среда и край. То е едно цялостно потъване, един цялостен процес и в един момент си приключил. И е много хубаво, когато си приключил и видиш, че това, което си искал да нарисуваш, поне малко си се доближил. Не е толкова приятно, когато не е станало, но самия процес на рисуването е без оглед резултата изключително приятен. Един художник, руски, Константин Козема, беше казал, ако всичко, което рисуваш, става, значи не правиш нещо като хората.